Президентът Румен Радев е на официално посещение в Испания днес и утре по покана на крал Фелипе VI. Държавният глава е придружаван от съпругата си Десислава Радева. В българската делегация още са министърът на външните работи Теодора Генчовска, заместник-министърът на земеделието Иван Христанов, заместник-министърът по иновации и растеж Десислава Бонева, командирът на военно-въздушните сили генерал-майор Димитър Петров и председателят на групата за приятелство България-Испания в Народното събрание Инна Иванова. В рамките на визитата президентът Румен Радев проведе днес среща с министър-председателя на Испания Педро Санчес и с председателката на Долната камара на парламента, Конгреса на депутатите Меричел Батет. След това българският президент и първата дама бяха посрещнати с официална церемония от негово величество крал Фелипе VI и нейно величество кралица Летисия в двореца Сарасуела, където проведоха среща. Програмата на президента за деня завършва със среща с представители на българската общност в Испания.